Здравейте! Днес ще направим нещо специално. Ще ви покажа 11 най-красиви места в България, които ще ви оставят без думи. България е страна с древна история и невероятна природа. Пригответе се за 5 минути чиста магия от родината. Да тръгваме! Започваме нашето пътешествие от морето с номер 11. Дворецът и ботаническата градина в Балчик. Истински оазис. Дворецът на румънската кралица Мария съчетава мистика и елегантност, заобиколен от невероятни терасирани градини над вълните. Тук се намира втората по големина колекция от кактуси в света, а разходката сред зеленината е като приказка, която не искате да свършва. Номер 10 ни отвежда на юг в най-малкия град в България – историческия Мелник, скрит в подножието на Пирин. Градът е прочут със своето вино и старите си изби, вкопани в меките пясъчни скали, които поддържат перфектната температура. Уникалните пясъчни пирамиди около града създават сюрреалистичен пейзаж, който се променя с всеки лъч на залязващото слънце. Под номер 9 е величествената Деветашка пещера, едно от най-впечатляващите подземни чудеса на природата в Европа. Тя е била дом на хора още през палеолита, а днес нейните мащаби и светлината, влизаща през очите й, създават мистично усещане. Пещерата е защитен дом на хиляди прилепи и е била сцена на холивудски екшъни, благодарение на своята невероятна архитектура. На 8-мо място е градът музей Несебър, едно от най-старите селища на Черно море, пазещо спомена за хилядолетия история. Старият град е под защитата на ЮНЕСКО заради своята концентрация на византийски църкви и автентична възрожденска архитектура. Разходката тук е като разглеждане на жив музей под открито небе, където всеки камък разказва история за моряци и търговци. Номер 7 ни отвежда в северозападна България при феноменалните белоградчишки скали, истинско природно вълшебство. Тези скални фигури, оформени милиони години, крият в себе си древната крепост Калето, пазила прохода още от римско време. Всяка скала има своя легенда, а гледката към Дунавската равнина от върха им е една от най-красивите, които можете да видите. На 6-то място е вечният Пловдив. Градът на Седемте хълма е един от най-старите живи градове в целия свят. Античният театър, разположен в сърцето на стария град, е символ на културното наследство, което Пловдив пази толкова ревниво. Днес градът съчетава античните руини с модерната бохемска енергия на квартал Капана, правейки го задължителна дестинация. Влизаме в челната петица с 7-те Рилски езера. Перлата на българската алпийска природа и символ на планината Рила. От най-високото езеро Сълзата до долното езеро, всяко от тях носи своя уникална форма и очарование, което привлича хиляди. Това е място за пречистване и вдъхновение, където небето и земята сякаш се докосват в едно невероятно синьо отражение. Номер 4 е старопрестолният град Велико Търново и неговата гордост – крепостта Царевец, сърцето на втората българска държава. В челната тройка под номер 3 е Рилският манастир, най-големият и значим духовен и културен център на България. Основан през 10 век, манастирът е пазител на българската вяра и книжовност, а неговите стенописи са истинско съкровище. Заобиколен от мощните върхове на Рила, манастирът предлага спокойствие и смирение, което не може да се намери никъде другаде. Номер 2 е едно от най-футуристичните и мистични места в България – изоставеният паметник Бузлуджа, сграда без аналог. Често оприличавана на НЛО, Бузлуджа привлича хиляди авантюристи и фотографи, очаровани от нейната бруталистична красота. Макар и в разруха, това място остава символ на една отминала епоха и е включено в списъците на най-красивите изоставени места. И номер 1 в нашата класация е пещера Проходна, известна като Очите на Бога. Място, което буквално ще ви прониже. Природният феномен на двата еднакви отвора създава илюзията за гигантски очи, които наблюдават света от небесата. Това е място на силна енергия и покой, където природата е доказала, че е най-великият творец на красота – истинско вълшебство. България е съкровищница от природна красота и история. Тези 11 места са само началото на вашето откривателство. Надявам се, че това пътешествие ви е харесало толкова, колкото и на мен. Обичайте и пазете нашата прекрасна родина. Благодаря за вниманието! Не забравяйте да се абонирате и да споделите коментар. До нови срещи, приятели! Чао!